Здравейте, аз съм Лидия Данова и си закупих една мистериозна кутия на стойност 35 лева от Ангел Данов. И сега много ми е интересно вътре какво има. Между другото, капака е много хубав, с червена панделка е направен. Тук виждам един несесер. Сега ще видя какво има в този несесер. Тук има една предпаска за очи, която е за сън. Това е супер и е в синьо. Тук имам и някакви чорапи в синьо. Не е лош цвета, хубав е. Обувалка, това е много практично и хубаво. Лесно се обуват обувки, ботуши. И в същия цвят. А, това са тапи за уши. Мисля, че се виждат, ето ги. И несесера също не е лош, в кремово е. Супер. Сега, тук има някаква кутия. Има, ето, звездички. И вътре има крем, ето го, вижда се, крем за ръце и парфюм. Кутийката уникална в розов цвят, което това е любимия ми цвят. Е така ще е сложа да се вижда. А, ето има ми тифтер. Тифтера също е много хубав цвят. Ето, сега ще го отворим да видим. Ето какво представлява отвътре. Тук има място, където да слага химикал. Има и даже портмоне. Ето го. Портмоне. Супер е. Това, което е хубаво. И ви мога да кажа, че това е 2-1. Страхотно практично тефтерче. Ето. Тук ще го сложа да се вижда. Ето и тези работи. Ето и това. Това е. Но, мога да ви кажа, че всичко ми харесва. Парите 35 лева си заслужават. Че съм ги дала, защото всичко ми харесва. Парите просто си заслужават. Купите такава кутия. Долу в описанието на този клип ще има информация как да го направите. Благодаря. Това е кутията с продуктите Ножпа, която я спечелих от клип, най-добър клип. Много съм доволна и също щастлива. Благодаря. Чакай да видим, да го разгледаме поне какво има. Супер, страхотни неща има. Кремове, душ гелове, кремчета, соли за вана има. Уникално е, просто уникално. Много ми харесва. Благодаря на Ангел Данов за това и се радвам, че моя клип е бил най-добър. Благодаря за подарък. Ако харесахте този клип, харесайте, споделяйте, абонирайте се за Ангел Данов. Довиждане! Впечатлението ми от Холандия е много добро, защото къщите там са готика и имат много красиви градинки, които са пред къщата и нямат огради. Еднотипни. Има много канали, където в тях преминават параходчета, лодки и също така е много чисто по улиците. Направи ми голямо впечатление, че имат си кокошови, които са с карти, слагат картата на коша и изхвърлят бокука. Също така ми направи впечатление, че самите домашни любимци
няма по улиците. Те ги гледат в къщите си, както котки, така и кучета. Даже когато са навънка, любимците им ги карат с детски колички. Много се грижат за тях. Холандците са много топли хора. Усмихнати, когато те минават покрай тебе, те поздравяват. Аз съм родена и израснала в България и по-точно в град Пловдив. Градчето е много хубаво, с момента е културна столица, но ако сравнявам Холандия с България, мога да кажа, че в Холандия е много по-добър живот, докато в България има много минуси. Например, къщите не мога да кажа, че са тук същите, защото са блокови, сиви и едно сиво ежедневие. За буклука не е чисто, кошовите са безпорядък, изхвърлят се буклуците извън коша, рядко се събират. Също така има бездомни кучета и котки, които възрастни хора съм забелязала и минават и ги хранят. Има много неща, които българите трябва да променят в България. Ако трябва нещо да променя в България и бих взела пример от Холандия, много неща бих променила. Първо, чистотата. Второ, няма да има бездомни животни, които трябва да се гледат. И ако някой ги тормози, да ги глобяват, както го правят на Холандия. Държат на животните. И друго, какво бих променила? Мога да променя нещата, примерно, ако имам възможността. Тези сиви блокове просто са отвратителни. Трябва да има повече къщи. Това. А пък за работата да ни говориме. Значи работата в България няма, докато Холандия има работа. Но пък там условията са съвсем други. Хората плащат, но трябва да работиш. Докато тук в България работиш, но ни ти плащат за нужното време. Хаштаг промяна за добро.